Уважаеми колеги, туроператор Абакс има удоволствието да ви представи хотел Пинето от веригата Никотел. Базов хотел по програма почивка в Пулия. Хотел Пинето се намира на тихо място сред много зеленина, в близост до пясъчните плажове на Кастеланета Марина. Хотел Пинето е само на 32 км от центъра на историческия град Таранто, на 26 км от Масафра, на 52 км от Гроталия, известен със своята керамика, и на 50 км от Матера и характерните за него каменни къщи, част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Хотелът е заобиколен от аромат на борови дръвчета, в тиха и спокойна атмосфера и само на няколко стотин метра от златистите плажове на Йонийско море. Хотел Пинето разполага с 90 стандартни и 24 супериор стаи, както и стаи за хора в неравностойно положение, като повечето от стаите имат балкон. Големите и удобни 114 стаи с гледка към басейна и боровете дръвчета са обзаведени в съвременен стил. Стандартните стаи са обзаведени с спални или две единични легла, разполагат с модерни и удобни мебели и имат телевизор, климатик, баня с вана или душ, директен телефон, малък хладилник. Позволени са и малки домашни любимци. Хотел Пинето разполага с просторен и светъл ресторант. Тук имате възможност да тествате традиционни ястия и да се насладите на цветовете, ароматите и звуците на местността. Хотела се намира на 2 км от собствен пясъчен плаж, до който се стига с безплатен транспорт от хотела през целия ден или пеша. Отнема около 30 минути да се разходите през курорта за обиколение от зеленина, частни вили и спокойствие. Всяка стая може да ползва чадър, шезлонг и плажен стол на плажа. Ежедневно през летните месеци се организират различни забавления, както за децата, така и за възрастните. Хотелът разполага с външен басейн, вътрешен басейн, бизнес център, зали за срещи и банкети, лоби-бар, основен ресторант, градина, стаи за багаж, 24-часова рецепция, безплатен шатъл до плажа по разписание, семинарен център, сейф. Може да ползвате и безплатен интернет в лобито на хотела. Насладете се на вашата почивка в Пулия и се възползвайте от уникалните седмични оферти на туроператора Абакс.